С Радослав Вангелов, ръководител бизнес развитие на компанията за мобилни решения SoftOne. Здравейте, много ни е приятно да ни гостувате. Здравейте на вас и на вашите зрители. Измести ли онлайн търговията традиционните начини на пазаруване? Все още не. Все още и в световен мащаб, и в нашата страна потребителите предпочитат да се докоснат до това, което ще придобият в следващия момент, но въпреки всичко има сериозен ръст. Както и вие казахте, в България има сериозен ръст. В световен мащаб ръст е малко по-малък. Ако гледаме от гледна точка на приходите на онлайн търговията, но в някакъв момент ще се получи обратното нещо, т.е. онлайн търговията ще надмине за покупките, които се вършат в магазин. Каква беше изминалата година за търговията в интернет? Ами, както казах, получи се доста сериозен ръст. Това, че ситуацията с COVID даде възможност доста потребители да открият онлайн търговията, се запази като тенденция. Да, ръст е може би малко по-малък в световен мащаб, но това, което се получава, все пак е доста сериозен ръст. Какви са факторите, които налагат онлайн пространството като все по-предпочитано място за пазаруване? Ами, няколко са нещата. На първо място това е ситуацията с COVID, която даде възможност тези хора да открият онлайн пазаруването, и това се превърна в навик, и съответно те успяха да запазят своето клиентско поведение, така че да пазаруват онлайн. На второ място, може би, това е възможността за различен избор. Тоест, на едно място онлайн ти можеш да видиш много повече продукти и много повече съпътстващи продукти към това, което си се насочил като потребител, и сравнение на цени, възможности за доставка на място, доставка до желан адрес и така нататък. Нека направим една съвпоставка. Световния пазар, Европа, и къде е мястото на България в тази ситуация? Ако трябва да го кажа с цифри, според различните източници, България на 66-68 място като държава по отношение на онлайн продажбите, онлайн търговията. Ще разделя специално Европа на две части – Западна Европа и Централна и Източна Европа. В световен мащаб се запази тенденцията на ръст, в Западна Европа също, докато Централна и Източна Европа малко по-бавно върви към съответно ръста, но този ръст в нашите страни е по-голям, но измерен като сума, като единична сума на покупка, все още е по-малък от останалата част от света. Ние преди малко цитирахме данни, според които 555 евро е средно годишната сума, която се харчи за онлайн пазаруване. От ваша гледна точка, какви са сумите, които харчат българите? Защо? За какви продукти? Това е сума, която на годишна база. Еднократната поръчка е на малко по-ниска стойност. Това, което разполагаме като данни, е, че средната поръчка е някъде около 29 долара, което предполагам са някъде около 50 и 60 лева за единична поръчка. Все още най-предпочитани за онлайн продажба са, да ги наречем, нисък клас дрехи за комфорта, т.е. продукти за комфорта, т.е. дрехи и обувки. Тенденцията е да се покачва. Със сигурност тенденцията е да се покачва. Все повече навлиза и на пазаруването на храни онлайн, независимо дали говорим за обикновено пазаруване за вкъщи или за приготвени храни. Всъщност пандемията наложи повече да се съсредоточим към пазаруването на хранителни продукти. Ами да, и в някои държави от региона това се превърна в една изцяло нова индустрия, която до момента не съществуваше. Така че да, пандемията оказа своята роля в тази посока, но не е само тя.
На фона на новите правила за онлайн търговия с страни извън Европейския съюз, изобщо излизането на Великобритания от Европейския съюз, каква е ситуацията, как се промени ситуацията с онлайн търговията и как се отрази на търговците? Аз лично не мисля, че е чак толкова променена. Потребителите продължават да пазаруват от страни извън Европейския съюз. Може би има лека промяна, свързана с периода за доставка, който се промени най-вече при поръчки от азиатските държави. Докато нещата в Европа продължават да са по идентичен начин. Дори аз лично като потребител мога да кажа, аз продължавам да купувам от Великобритания без никакъв проблем, нито забавяне, нито промяна в цената. С Китай как стои въпроса след промяната в стойността на ДДС за стоки, внесени от Китай? Отразява се, разбира се, но не чак толкова, защото трябва да има предвид, че стоките, които идват и от Китай, и от останалата част от азиатския пазар, все пак са на едни доста приемливи като за Европа цени, включително и за българския пазар. Може би част от потребителите се насочиха в посока пазаруване от съседни държави, които все още не са част от Европейския съюз, като например Турция. Се продължава ползването на азиатски стоки. Единственото, което, както казах вече, е лекото забавяне, свързано с доставката. Нека поговорим малко за различните канали на търговия и да започнем от там. Какво е омниканалната търговия? Какво е значението и за пазаруването в интернет? Омничанал или омниканалната търговия дава възможност крайните потребители да изпитат едно и също преживяване по всички канали, по които интерактват с производителите или с търговците на стоки. Дава възможност да се получи едно и също клиентско преживяване. Тоест, независимо дали си комуникираме през SMS, през web или през приложението на съответния търговец, да получим едно и също усещане, едно и също обслужване. Така че е важно от гледна точка на търговците по този начин да задържат своите клиенти. А мобилната търговия, какво е нейното значение и как се отразява върху начина на пазаруване? Мобилната търговия все повече навлиза. Съответно, от нея се ползват предимно най-младите потребители, тъй като те са свикнали да са мобилни. За тях е най-лесно. Така че придобива популярност. Въпреки всичко, специално това, което имам като данни за България, все още само около 10% от потребителите пазаруват по този начин. И предпочитания канал все още е уебсайта през десктоп решение, т.е. през компютър. Точно това исках да ви попитам сега. Какви са най-разпространените и най-успешни модели на онлайн търговия? Все още около 60% от потребителите предпочитат да е през десктоп. Естествено, вижда се промяна в това поведение клиентско, но поне за близко бъдеще и в нашата страна все пак лидер ще си остане десктоп продажбите. И лека по лека. За модела купи сега, плати по-късно. Какво мислите, той все повече навлиза на пазара ни? Все още лидер е плащането при доставка, т.е. с наложен платеж. Различни варианти за плащане навлизат и все повече крайни потребители предпочитат да заплатят онлайн с карта или с някакво друго платежно средство, но лидер си остава наложения платеж. А каква е ролята на социалните мрежи? Успяват ли те да бъдат добър приятел на онлайн търговците? Определено. Всички търговците експлоатират всички възможни канали, все повече и повече. Българските търговци може би изостават леко в това отношение в сравнение с световните си
събратя, но върви се в посока, в която крайният резултат постоянно се променя. Динамичен бизнес е, така че всяка година ще има промяна. Разкажете ни малко повече за значението на интеграцията, на планирането на ресурсите на предприятието. Как това помага на един онлайн търговец да бъде лидер на пазара? Всъщност това, което крайният потребител вижда като платформа и възможност да направи определена покупка, отзад има доста други интегрирани системи, които дават възможност целият процес да бъде изпълнен от страна на търговеца. Тоест, решенията, които седат зад тези платформи, подсигуряват търговеца, че има съответните наличности или ще ги има в определен период, така че да може да планира своите продажби. CRM решенията, които вече са част от така наречените решения за клиентско преживяване, също дават възможност да се правят анализи за потребителската кошница, за поведението на различните потребители. По отношение на ERP-то, за тях е изключително важно да знаят какво, кога и къде и да могат да направят анализ. Онлайн продажбите срещу продажбите, които се правят на място в магазин, за да се прецени какво е търсенето на двете места. Какви са предизвикателствата пред настоящата година за онлайн търговията? Ще се подобри ли средата? Определено смятам, че ще се, подобри и промени. Едно от най-добрите, от най-важните неща, които търговците се опитват да постигнат, е съответно увеличаване на кошницата на потребителите. Така че основен елемент, който предстои да бъде променен, е възможностите за търсене. Тоест, в момента, в който ние търсим определен продукт или услуга, да ни бъде предложен и съответния съпътстващ продукт, така че да може да направи крайния потребител по-голяма кошница. Така че основната промяна, която очаквам, е свързана с възможностите за търсене. Знаем, в България ситуацията с инфлацията в момента е сериозна. Как се отразява, какви са ефектите на инфлацията върху онлайн търговията? Както и в обикновения магазин, естествено, част от цените се повишават, но пък възможността на онлайн търговията е именно да бъде намерена на така наречената най-добра оферта, т.е. да може крайният потребител да придобие желаната стока или продукт на по-добра цена. Така че ще се отрази и там сигурно, но и пък потребителите ще имат възможността да запазят част от цените, които са пазарували преди това. А поведението на потребителите променя ли се на фона на данните за инфлацията? Променя се. Доста по-голямо търсене, доста повече време отделят за търсене, за да намерят това, което ги интересува, на подходяща цена, която биха заплатили на него, за него. Смятате ли, че може да се увеличат сумите, които потребителите харчат за онлайн пазаруване за сметка на пазаруването в физически магазини и традиционните изобщо методи за пазаруване? Със сигурност ще се повишат сумите. Това е свързано както с все по-големия процент хора, които използват онлайн покупките, възможностите за онлайн покупки, така и с повишените цени. Така че се очаква през следващия период, естествено, да нараснат единичните стойности на покупка. Опишете ни накратко какъв е профила на купувача онлайн. Повече млади хора ли пазаруват повече? Ако говорим за мобилните приложения, това са предимно по-млади хора. Съответно, потребителите, които са на малко по-зряла възраст, използват все още десктоп пазаруването, но все повече пазаруват онлайн. Мога да съдя по себе си и аз все повече пазарувам също онлайн. Хората около мен също го правят, така че наблюдаваме го с всички хора около себе си и нараства онлайн на търговията. Много ви благодаря за този разговор. И също ви благодаря. Радослав Вангелов, ръководител бизнес развитие на компанията за мобилни бизнес решения SoftOne.